Часът на новините. Новините от нашия град, нашия квартал и нашата улица. През погледа на репортерите от Пловдивската телевизия. Събития и човешки съдби. Вижте ги. Сега. Здравейте, пловдивчани. Вие сте с добрите и лошите новини от днес, 28 юни. Вие сте с новините, които си заслужава да видите. Днес районна прокуратура Пловдив привлече като обвиняем А.Л. на 56 години за това, че на 25-ти този месец противозаконно е проведил чужда движима вещ, автобус марка Темса Сафари. Става дума за така наречения личкана. През 90-те години той е част от пловдивския андърграунд. През 2015-та е съден, но оправдан за убийство на 12-годишно момче, изскочило през колата му. През 2020-та е заловен с над 8 кг наркотици, не след дълго напуска ареста заради възпалени хемороиди. Има присъда за побой над семейство на улицата. При два дни удари също момиче, което го подразнило по пътя. А сега конкретния случай на 25 юни в пътния участък. Между спирката на Централна гара, посока булевард Хаджи Димитър, се движил автобус, използван за превоз на пътници. В него се намирал само водачът му, 54-годишен мъж, на участък на пътя, където имало ремонт и движението се осъществявало само в едно платно, бил спрял лек автомобил марка Мерцедес. Близо до него се намирали двама мъже, които разговаряли. Един от тях бил въпросния личка, на който шофирал леки автомобил. Паркираната кола пречела на движението и не позволявала на водача на автобуса да премине. На два пъти той подал звуков сигнал с клаксона. Личкана премесил автомобила, на разстоянието било недостатъчно, той се приближил към автобуса и изчупил лявото странично стъкло на затворения шофьорски прозорец, замерил спаве водача, но не успял да го уцели. След това взел микрофона от автобуса и ударил шофьора все по очието. Установено е, че стъклата от счупения прозорец са причинили порезни рани по ръцете и тялото на водача. Подаден е сигнал на телефон 112. Образувано е досъдебно производство. Поздравление на областния управител на област Пловдив Ангел Стоев към мюсюлманската общност по случай религиозния празник Курбан Байрям. Уважаеми съграждани мюсюлмани, четем буквално, скъпи приятели, бих искал да отправя най-сърдечни поздравления към мюсюлманската общност в областта по случай празника Курбан Байрям, празник на прошката, състраданието и любовта към ближния. В Пловдив и областта от векове съжителстват в разбирателство различни етноси и религиозни общности, които почитат традициите и се уважават взаимно. Нека съхраним тази силна връзка в обществото ни, за да имат по-добро бъдеще идните поколения. И нека независимо в какво вярваме и какво изповядаме, да почитаме празниците на духа и добруването. Пожелавам на вас и вашите семейства мир, любов и благоденствие. Честит празник, областен управител! Само за два последователни дни, от 17.30 до 20.30, са проверени 32 търговски обекта в квартал Капана. Съставени са 16 протокола с предписания. Предстои издаването на поне 6 акта за установени административни нарушения. Това съобщи директорът на Пловдивския общински инспекторат Асен Стефанов. Повечето от нарушенията са свързани с нерегламентираното разполагане на маси върху общински терени. Някои обекти нямат нито схема, нито разрешение. Други поставят маси извън площа и размерите на одобрените схеми. Или пък отстоянието от фасадата е по-голямо от определеното в наредбата.
тъй като собствениците и наймателите на заведенията са наясно, че работното време на инспектората е до 17 часа. След този час нарушенията рязко се увеличават. Затова в докладна записка до заместник кмета по обществен ред и сигурност Йордан Ставрев, Асен Стефанов предлага да се промени работния график на инспекторите, ангажирани с контрола на търговската и рекламна дейност, така че проверките да продължат. Последната неделя на месец юли пловдивските социалисти ще проведат градска конференция, на която ще изберат своя кандидат за кмет на община Пловдив, както и ще подредят кандидатската листа за общински съветници. На свое заседание с нощи членовете на градския съвет на БСП Пловдив гласуваха да проведат конференция на 30 юли неделя от 9:30 в клуба на БСП Северен. Те взеха решение листата за общински съветници да бъде подредена по висше гласие, като 6-то, 15-то, 25-то, 35-то и 45-то място да бъдат за граждански квоти и коалиционни партньори. В писмо, адресирано до директора на ОД на МВР Пловдив, госпожа Алексеева пловдивчанка отправя своята признателност към служителите от сектор Пътна полиция, младши инспектор Милен Здравков и младши инспектор Даниел Петров, които са и оказали помощ при внезапна авария на автомобила и на автомагистрала Тракия. Бях сама с сина си и подкрепята им в такъв момент беше изключително ценна и важна за мен, пише жената, която сърдечно благодари на двамата пътни полицаи за помощта. В следобедните часове на 23 юни, докато патрулират и подпомагат безопасността на движението в участък с ремонтни дейности в посока Бургас, те забелязват лек автомобил да спира внезапно. Приближавайки се до колата, установява, че зад волана е жена, която пътува заедно с малкото си дете, а от обясненията й разбира, че е възникнал проблем с колата й, който ни позволява да се движи нормално. Мястото е изключително уязвимо заради стеснението на пътя при създадената временна организация за ремонта, а трафикът е бил интензивен. А и тогава младши инспектор Здравков и младши инспектор Петров веднага предприемат действия да обезопасят аварирало моторно превозно средство. Те оставят на място служебната си кола с включена светлинна сигнализация и започват да регулират движението. Свързват се с пътна помощ и са заедно с майката и детето до изтеглянето на автомобила им. Две момчета са установени като автори на серия взломни посегателства от машини за топли напитки на територията на Първо районно. Понеделник постъпили над 10 сигнала за увредени вендинг автомати, отнети пари от монетниците на част от тях. При организираните оперативни действия ден по-късно били хванати извършителите, двама непълнолетни тинейджери. Оказало се, че те са същите, които четвърта бяха заловени от автопатрул, докато разбиват подобно устройство пресечка на Коматевско шосе. Районна прокуратура Пловдив наблюдава досъдебно производство за държане на акцизни стоки без бандерол, какъвто се изисква по закон, а именно близо 29 000 електронни цигари. При проверка в търговски обект били открити 144 кашона електронни цигари без акцизен бандерол. Стоките са иззети. Според митническите органи акцизът им, съгласно закона, се изчислява на над 103 000 лева, а стойността общо на електронните цигари на над 1 милион лева. В
Пригожин се появи в Беларус, след като поне два дни никой по света нямаше представа къде. Даже и Путин не можеше да го намери по телефона. Единствено репортер от сайта новините mente.com е разбрал къде се е намирал в това време Пригожин. Той е бил в България. Абсолютно тайно, но все пак репортерът го е разпознал в тълпата. По непотвърдени данни, Пригожин е бил у нас, за да събере още 10 000 войници за своята частна армия и тогава да нападне Москва и свали Путин. Оказало се обаче, че не се е намерил нито един българин, който да иска да се сражава срещу Русия и нейното официално ръководство, въпреки обещаваните огромни заплати. Тогава Пригожин се отказал от плановете си и отлетял за Беларус. През следващите дни ще продължат дейностите по дезинсекция срещу кърлежи на тревни площи в градските паркови градини, междублокови пространства на територията на район Северен. Специализираните екипи на дезинфекционна станция ще работят в времевия диапазон от 22 до 3:30, последния график. Днес тази нощ детски площадки, утре обособени площадки за свободно разхождане на домашни кучета и тревни площи по северния бряг на река Марица, други ден градски паркове и градини. Ще се използват биоциди, разрешени за употреба от Министерството на здравеопазването в съответната доза и концентрация. При дъждовно и ветровито време ДДД дейностите ще продължат на следващия работен ден с подходящи за съответната обработка условия. Вие сте с новините, които си заслужава да видите. Какво предстои в програмата на Пловдивската телевизия? След прогнозата за времето продължаваме на живо с телевизионен омбудсман. Темата е «Предложете кандидат за кмет на Пловдив». Очакваме вашите предложения. От 19:10 е видимо-невидимо, а веднага след това спортна трибуна. Може да гледате програмата ни в интернет, излъчваме в Twitch TV, както и на страницата ни във Facebook. Следете и канала ни в YouTube, който се казва ПоТВ Тракия. От резервния новинарски екип и от мен Евгений Тодоров, приятни часове с програмата на Пловдивската телевизия.